Healthy Morning продължава по единствената здравна телевизия Code Health TV. Останете с нас и в следващите минути, заслужава си, защото ще ви срещнем с много интересен човек. Той се казва Павел Цветков, бизнесмен, собственик на българската марка очила Квят. Защо той заедно с съпругата си Едита решават да започнат бизнес с очила? Какво харесва българина и защо точно това е името на марката? Ще разберем. Господин Цветков, здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварили. Здравейте. Първият въпрос естествено е какво означава Квят? Това е наистина доста дълга история. През 1991 година моя баща, който е учител, майка ми е лекар, нямат нищо общо с бизнес. Може би дядо ми е имал магазин някога и баща ми решава да създаде фирма. Аз съм все още студент и решава фирмата да се казва Квят, което на полски означава цвят, цвете. А нашата фамилия е Цветков, което на полски преведено е Квятковски. И оттам някаква асоциация, цвете и квят, нали, полски, защото майка ми е полякиня. И оттам се получава такава една история, регистрира се фирмата и аз още докато съм студент започваме да се занимаваме с очила. Първоначално продаваме очила в България, като по-скоро като посредници препродаваме, купуваме най-различни западни марки, продаваме ги в България, след което аз се оженвам с полякиня също, както баща ми, и решаваме да създадем българска марка очила, която да се казва Квят, може би точно заради това, защото вече бяхме известни в оптическите среди с това име, марката Квят. Така че от там започна и в момента така произвеждаме доста богат асортимент от очила. Стараем се да продаваме извън България. Така че такава е историята на самата марка. Започвате с 45 чифта. В момента над асортимент огромен имате от над 1000 различни модела очила, нали така? Да. Ми както всичко винаги началото е много трудно. Някъде около 2 години ни взе да съберем информация как да се направят очилата, какви материали да използваме, в какъв ценови сегмент да открием нашите очила. Така че в началото беше доста трудно и всяка година, може би, натрупвахме някакъв опит, успявахме да бъдем все по-добри и по-добри, но това се дължи основно на постоянството и опита, който се придобива. Самият вие проектирате част от очилата по време на стартирането на вашия бизнес. Да. Сега това все още ли е така? Практически в началото ползвахме консултанти или наши приятели, които бяха основно от Италия, защото италианците са така водещи в оптическия бранш и в доста модни индустрии също. След това имахме консултанти от съседна Гърция, да речем. Имахме колега бразилец, който също е дизайнер. Но с течение на времето се научихме сами да правим нещата и в момента част от моделите аз ги проектирам, част от моделите нашия екип и така стоят нещата в момента, да. Как се отразява близо година пандемичната обстановка на бизнеса ви? Като цяло очите са много важно нещо за всеки от нас и който има нужда от очила, независимо дали е криза, пандемия или каквото и да е, все пак за да може да види, трябва да използва тези очила, защото освен моден аксесуар, очилата са и здраве. Или дори бих казал първо са здраве, след това са моден аксесуар. Определено българският клиент избира малко по-ниския ценови сегмент очила. Предпочита да е нещо по-евтино, но в никакъв случай за сметка на качеството. Все повече българите избираме по-качествени неща. Икономически имаше ли тежък удар върху вашата фирма по време на първата изолация, да, когато като че ли ситуацията беше по-тежка? И сега, да, по време на този втори мек
локдаун. Да, ами при първата пролета беше много ненадейно. Никой не беше подготвен. Просто ни изненада. В един момент трябваше да затворим, да освободим хора. Не знаехме какво става, какво се случва, как ще бъдат следващите месеци. Може би, ако някой беше предвидил, че това щеше да бъде само 2 месеца или 3, всеки щеше по някакъв начин да си подготви нещата, да издържи за тези 2-3 месеца. Но ако това беше 10 или 15 месеца, може би щеше да бъде много по-тежко. Така че пролетът беше трудно. Най-вече за нашия екип, защото с много от хората сме от 10, 15 и повече години и в един момент затварят всичко и наистина беше много тежко. Докато сега ми се струва, че както и нашата компания, така и други, вече имаме така натрупани мускули от пролета и знаем какво ще се случи и предвиждаме нещата. Държавата помага ли ви по някакъв начин? Практически съвсем малко. Участвахме в там за 2 месеца или 3 за 60 на 40 и получихме съответно така малка сума. Естествено, че помага. Все пак много по-добре щеше да бъде тези пари да бяха получени април месец, а не септември. Защото, по-късно. Да, защото в общи линии така се получи. Според мен са хубави всички тези помощи, но трябва да бъдат доста по-бързи и по-навреме. Не е ли сега точният момент според вас да се избере българското от българските потребители? По принцип винаги това е по-добрия вариант. Много, много националности избират своето, дори да е понякога по-скъпо, по-лошо. Ние в момента се стараем да правим така доста добър продукт на високо качество и на по-ниски цени за качеството си в сравнение с чужди марки очила. Българският клиент не може да бъде излъган. Ние в никакъв случай това не искаме да го правим. По-скоро наблягаме на качеството, за да може клиента, който си го купи, да остане доволен. При нас някои от нашите клиенти дори не знаят, че сме българска компания. Просто след време, като разберат, ама те български ли са? Ама те са много хубави, както и чуждите марки. В момента децата са на онлайн обучение. Как се отразява това на зрението им? Има ли по-голямо търсене на очила за децата, на за детски, малките да. Ви потребители? Да, да, определено, определено. Ами за съжаление, децата са натоварени прекалено много. Преди пандемията те седяха по 5, по 6, по 8 часа на ден на телефон, на таблет. Въпреки, че когато сме правили анкети и сме ги питали колко часа седите на електронно устройство през деня и детето казва 1 час, но майката казва да, да, 1 час, доста повече. А в момента все пак всички ученици половин ден трябва задължително да бъдат на електронно устройство. Това много натоварва техните очи. Има по-засилено търсене на очила. Все пак много родители се така грижат за децата си и ги изпращат на очен лекар, на офталмолог, който да им провери зрението и дори да нямат нужда от диоптер все още, ползват очила с специални защити. Което е добре. Специални защити от монитора на лаптопа, точно, например, така, или на компютъра. Това са специални стъкла, които защитават от вредната за окото синя светлина. Така че това е изключително важно децата да ползват такива защити. Вие организирате и кампания за защита, профилактика за профилактика на детското зрение. Зрение. Да, тази кампания не е свързана с пандемията. Ние организираме от 7 години, мисля, че вече. Като идеята за тази кампания дойде при нас точно поради тази причина, защото много хора на средна възраст, 30-40 години и така нататък, получават проблеми с зрението. Тези проблеми те ги получават точно поради тази причина, защото когато са били малки, когато са били в училищна възраст, не са отишли на очен лекар, не са си проверили зрението и не са
го коригирали на време. След това осложненията са доста по-неприятни. Има и заболявания, които се откриват благодарение на една такава кампания. Така че грижата за зрението е много важна. От вашия опит пада ли възрастовата граница на хората с проблеми с зрението? Практически не мога да кажа дали пада. По-скоро повече хора на всякаква възраст все повече и повече имат нужда от корекция на зрението. Все пак това е нормално. Ако си представим, че ние гледаме няколко часа в един екран, който има трептение, има някакви излъчвания, и зрението, и мозъка на дете, на човек се така натоварва повече. Затова може би най-добрият съвет към всички, които гледаме електронни устройства, ако е възможно на всеки 20 минути да правим кратка пауза, която да е поне за 20 секунди и да гледаме поне на 20 метра надалеч, защото тогава окото най-много отпочива. Също е много хубаво да гледаме примерно в зелено, както е при вас. Да. Съпругата ви е полекиня, имате достатъчно впечатления от това как се случват нещата в Полша. Да ни разкажете нещо за... Ами, аз така малко завиждам благородно на поляците, защото аз отидох студент 90-та година там и икономически положението там беше доста по-зле, отколкото в България. В момента нещата са се обърнали точно два пъти. Там е два пъти по-добре, отколкото при нас. Дори ако говорим от икономическа гледна точка, тези помощи, за които говорихме в началото, там се случваха на другия ден. Фирма участва и на другия ден в сметката си имаше помощ. И благодарение на това те можаха да запазят доста много служители, защото получиха точно тогава, когато имаха нужда от средства. Относно здравеопазването, така мисля, че доста по-разширено. Аз имам брат, който живее в Полша и е лекар. За съжаление, в COVID отделение, педиатрично, доста тежка е ситуацията и там. Но Полша като цяло доста по-добре се развива в момента от България. Последните 10-12 години имам в предвид. Нека да поговорим за всичко това на нашата маса, което сте ни донесли. Това ли са последните най-модерни видове очила, които можете да ни покажете сега? И разкажете ни малко повече, защото тук има и детски очила, като си говорихме за кампанията за зрението. Да. Ами, примерно мога да започна от детските очила. За децата е изключително важно те да носят комфортни детски очила, да са им леки, да са им удобни. От една страна комфортът е важен, от друга страна е много важно да са здрави. Естествено, родителите казват, дайте ми очила, които не се чупат. Ами няма такива, които не се чупат, но очилата за деца трябва да са по-еластични. Ето, мога да покажа примерно един модел, който е изключително гъвкав и еластичен. По-малък риск да се счупи, вероятно. По-малък риск да се счупи, естествено. Децата обичат да ги хапат, играят си с тях, хвърлят ги и затова е изключително важно да бъдат еластични и може би на носа ергономични, така че да не натискат носа и да не се получават Да им бъде некомфортно. Да им бъде некомфортно, да, с течение на времето. Както слънчеви, така и диоптрични. При слънчевите детски очила хубаво е моделите да бъдат подобни на моделите на техните родители. Особено по-малките деца, те обичат да подражават на своите родители, затова се избират и такива очила. А относно модните тенденции за големи, най-модерни в момента са металните очила. 2021 година ще така модата от пластмасовите ще мине в металните. Ето мога да покажа примерно едни пластмасови очила, които са
и едни метални. Тук ми носите и огледало. Формата наверно, е много подобна. Ето, заповядайте, може да пробвате. Като ще ви помоля да ми кажете дали ми отиват или не, защото аз много харесвам слънчеви очила, но не съм сигурна кои са. Благодаря. Тези ще ви отиват. Тези? И са така малко по-големи. Аз харесвам по-големи. Да. Съответно, хубаво е, когато се избира слънчеви очила, да се знае мястото, където се отива. Това е оптика, защото един оптик може да ги коригира, така че да ви станат много добре на лицето. Те ви бяха малко широки на носа и оптика може да ги коригира. Примерно, мога да покажа един модел, който е с брокат отгоре. И много красив. И е... Тези дамски ли са? Дамски са, да. Не е само за коледните празници заради броката. Отиват ли ми тези? Да. Ето, примерно... Всички са много красиви. Мога да дам и едни мъжки. Ето, за колегата. Които са със светли стъкла. Светлите стъкла се препоръчват през зимата и през есента. Не е нужно да бъдат много тъмни самите стъкла. Когато май нямаме много навик да носим очила през есента и през зимата, през по-хладните сезони, като че ли, като кажем слънчеви очила, ги използваме предимно лятото. Да, да. По принцип, слънцето през зимата е по-ниско. И когато има слънце, то ни блести много по-силно в очите. Това ние не го знаеме, просто го виждаме, без да искаме, го усещаме. Като цяло има много по-малко слънчеви дни зимата, затова може би си мислим, че не трябва да се носят, но вредните за окото UV-лъчи, които идват от слънцето, те минават и през облаците. Така че и при облачно време, съответно да не е тъмно, разбира се, през облачното време е препоръчително да се носят също слънчеви очила. Особено и в планината, ако сме има много сняг. Да, значи, когато имаме силно слънце и сняг, слънцето се отразява от снега, рефлектира. Дори за планина се препоръчват стъкла с много тъмни стъкла. С по-тъмни стъкла, за да може да елиминира тези отблясъци. Както и на морето по същия начин. Предлагате ли чисто спортни модели? Да, имаме спортни модели. В момента не съм донесъл, но примерно това е един мъжки, класически и спортни модел, защото е леко издължен настрани. Тук са и диоптрични рамки, които също преобладава метала като мода за следващата година. Започнахме ли да се учим да носим слънчеви очила и с диоптър? С такива тенденции наблюдавате ли в последните години? Да. Значи това е нещо изключително удобно за хората, които носят очила. Това е много важно, много удобно. Практически на всеки един модел слънчеви очила, поне които ние предлагаме, може да се монтира диоптъра на човек с същото затъмнение на стъклото. И това е нещо много удобно. Примерно такива очила могат да бъдат в автомобила на всеки един шофьор. Когато изгрее слънце, просто веднага се ги сменява. И ако ви върна към детското здраве, чували ли сте, има някои родители, които се опасяват от това децата им от ранна детска възраст да носят диоптрични очила, особено ако техният диоптър не е голям. Да. Какво ще кажете за това? Наистина ли е вредно? Може ли да навреди на очите им или примерно диоптърът да се увеличи? Значи, това е въпрос към офталмолог, но понеже съм в този бранш от доста години и майка ми също е офталмолог, бих отговорил. Практически няма такова нещо. Ако човек има нужда от корекция на зрението, най-доброто за него е просто да бъде коригирано това зрение. Тогава той самия не се натоварва, мозъка не се натоварва, вижда много по-добре. Да, има такива случаи, че когато е открит диоптер на дете и то носи очилата, но трябва да ги носи през тинейджърската си възраст, след това израства и примерно след това има нужда от диоптер след 40 или 45 годишна възраст само за четене. Така че абсолютно препоръчваме, това е и нашата кампания за профилактика на детското зрение, всяка една година не само децата, и ние е хубаво да си проверяваме зрението. Достатъчна ли е оптичната култура и няколко съвета и към децата, и към възрастните като специалист?
Да, смятам, че мисля, че е достатъчна, поне доста по-добра с година на година. Много повече хора знаят, че практически зрението е безценно и че трябва да се грижим за него. Когато организираме тази кампания, много родители, директори на училища ни пишат, задават ни въпроси как да популяризират тези очни скрининги практически, които ние правим и къде се извършват. Може би съвети, първия съвет е да се грижим за зрението си, като ходим на профилактичен скрининг или преглед. Ако имаме нужда от очила, да ги носим, както ни е препоръчал лекара, защото има случаи, при които не е нужно да се носят постоянно, само за гледане на телевизия или, примерно, само при шофиране. Да речем, ако диоптера е малък и един шофьор вижда през деня при слънчево време, това е перфектно. Обаче, когато стане сумрак или е облачно, зрението му намалява драстично и една малка корекция не само човешки живот може да спаси, но и много проблеми с автомобилите, да речем. Много ви благодарим за това гостуване в Healthy Morning. Времето ни, за съжаление, приключи. Благодаря и аз. Благодарим. Наш гост беше Павел Цветков. Това е и краят на днешната Healthy Morning. Това беше всичко от нас. Не ни пропускайте и в следващото предаване. Бъдете с нас. Пожелаваме ви хубав ден и бъдете здрави. Хубав ден.